Добре, ще си вземем овца вкъщи. С овца се разбираме. Е, ви се маха да си играе. Не, имам пред за какво ще я вземе. Е, место второ куче. Е, за Гергьовден. И за Гергьовден. Поне там мога да си го изям. Разбира, изкастрирано се разбира. Змион бак, кастрираното коли, дето казах, че го обича. Ще е само секси любов.